Здравейте хора, аз съм Слаки и това е моя първи епизод на Hunger Games. И сега остана само да намерим арена. И сме готови. Така, смисъл тая арена ни супер непозната. За първи път играя Hunger Games. И така. Започнах да снимам в YouTube. Канал Слаки HD, много ясно. И така нататък. Значи арената почна да се пълни твърде бързо. И след малко ще започваме. Относно сървъра ще бъде в описанието. Пишете XRSK, ако става въпрос. Скина е супер гейски, в смисъл бялха ми акаунта, не е мой. И може би ме чувате твърде слабо, защото не знам, просто твърде слабо се чувам. Газ. 5, 4, 3, 2, 1, let's go! Няма нищо, бягай, бягай. Това мап ми е супер непозната. Каска. Спа. Съм лак. Няма нищо. Да се меч нямам, газе. И сега... Тук видях някой. Бял е с меч. После ще едем. Не, сега ще едем. Газ, газ, газ. Газ до дупка, брат. Газ, газ, газ. Газ до дупка, брат. Газ, газ, газ. Газ до дупка, брат. Просто как не гледа. Газ, газ, газ. Газ, газ, дупка, брат. Газ, газ, газ. Газ до дупка, брат. Газ, газ, газ. Газ до дупка, брат. Газ, газ, газ. Газ, газ. Умре, бе! Твоето... Чиба майката. И така хора, умряхме като най-големия жълкар. Скоро се пише Слаки HD, да знаете. Много хора са ми питали защо натискам тук арените. Защото като вляза някой път лаги човек и така нататък и така нататък. Вижте ми гейския скин. С лъв. Готово. Вау! Тоя мап е много як. Човек от някакъв... Една седмица играя, имам 30 точки. 90 точки, обърках. Хай. И ще иба майката скапана.
Iron Chestplate. Газ. Ако се лъжа, иска трябва на чест. Барот. Да не се излагаме, моля се. Просто ако му убие, ще съкваме. Ама гипер, но... бачи, тото... не му бягам. Добре. Yes. Убихме едно. То закон ма беше бил да стрели, бе. Бачи, жалке. Конче елата яхна. Не става. Търска майко къща. Звенеше на залага на баща ми компа осече. Видяхте, бе, HBO. И умряхме... Да. И хора, умряхме. Това е за този клип. Надявам се да ви е харесало. Отново доказахме какво сме пиби. И чао!